Всеки е майстор с Мусю Бриколаж. Таня, сектор коледна украса, заповядайте насам. Пак стана време да украсяваме елхата. Коледна магия с натурална, класическа или пастелна визия. Изкуствена елха 120 см с реалистична форма и декоративна саксия за естествен вид. Стилна електрическа камина с реалистично усещане за пламъци, в комплект с MDF облицовка. Комфортен люлее стол от брезова дървесина, с подплатена седалка и облегалка в два цвята. Заповядай в новия Мусю Бриколаж в Ексопарк София. Мусю Бриколаж.